Здравейте на всички, аз съм Рамбайт, ние сме CSGO Betting Advice в България и днес ще започнем с втория епизод на CSGO Betting Advice с турнирът EM Сан Хосе и започваме с първия матч от вчера. Той беше срещу Gamers 2 и CFG. И така да се представя, аз съм с телката и днес ще коментираме матчовете. Ще кажеш ли нещо за вчерашния матч? Вчера се справихме много добре с анализът ни. От 4 мача, 3 са верни. Само LG и Navi изпуснахме. Може би Гладен може да носи цял отбор на раменете си и той го показа вчера с невероятния си скил с АВП-то. Но днес мачовете са много по-различни и много по-рисковани. Това е от мен. Да започваме с първия матч анализ от вчера. Както виждате, G2 направиха една солидна карта на Мираж. Първо G2 бяха изпадащи в резултата, после наваксаха, после CLG наваксаха, стигна се до овертайм и накрая картата завърши 19-7. Все пак това беше пик на CLG и беше нормално да CLG се справят добре на тази карта. Втората карта беше на Каше. CLG не представиха много добра игра на Каше и отпаднаха от турнира. Картата завърши 16-7. Нещо друго по този матч имаш ли да кажеш? Че G2 са се много добре подготвили, нямаше как CLG да ги елиминират още от първата фаза на турнира. Това беше успешен бет и да се насочваме към следващия матч. Следващия матч беше TSM срещу Cloud9. Това беше един от най-интересните матчове на вечерта. Но TSM с мъки и с болки победиха. Втората карта се стигна до 14-14 и Cloud9 решиха да вземат и се стигна до трета карта там. Първата карта TSM играха много добре и победиха с 16-11. Cloud9 показаха много слаб халф и Шон Гирс първия халф мисля, че беше само с един кил и не успяха да вземат картата. Третата карта TSM показаха, че са по-доминиращи отбор и победиха с 16-5. Както казахме, TSM ще излезем с победител от този матч. Казахме и резултатът, че ще е 2-1 според нас за TSM. На Dust 2 TSM знаеха, че Cloud9 имат много големи затруднения, когато играят като City, затова те взеха Knife рунда и си взеха T-Side. Те започнаха много добре и не оставаха шанс на Cloud9. Това беше за матча Cloud9 срещу TSM. Да се насрочваме към следващата среща, който седи там един гигант, който се казва Guardian с AWP-то. И отново Guardian показа, че е може би едно от най-добрите AWP-та в играта и износи Navi до полуфинала на EM Сан Хосе. Първата карта много близко играеха, един с един рунд бяха, но Navi победиха 16-13 и се стигна до Overpass, там имаше и продължения. Мисля, че Navi се върнаха от с 6 рунда Advantage, не съм сигурен. И да, това беше моето мнение за този матч. Ние пикнахме Luminosity, Navi имаха затруднения, много големи затруднения, но и гейм лидера не играше много добре. Zeus, както казахме вчера, и мислехме, че Luminosity ще се спечелят, но когато на Guardian му тръгне играта, никой не печели, освен той. Мислехме, че Guardian няма да може да износи цял отбор на раменете си, но той го направи за пореден път. Също така на Overpass Navi играят много добре. На Overpass им като мейн карта и след като резултата беше 1-1, бяхме почти сигурни, че Navi взимаха
оверпас, за жалост. Да. Да се насочим към следващия матч. Liquid срещу Virtus.pro. Отново казахме, че Liquid ще победят и те го направиха. Михо не се представи много добре. Смазаха Virtus.pro на оверпас, бих ги 16 на 2. Елич играеше не като човек, играеше като извънземен. Беше превъртял тогава и реши да откъсне главите на Virtus.pro състезателите. На Мираж не се представиха много добре, пикнатата от тях карта и Liquid направиха една солидна победа от 16 на 9. Както казахме, тези хората с скъпи инвентари могат да сложат на 1-2 евро на Liquid, ако са го направили, да са ми чистите скиновете. Очакваше се Liquid да излезат победители от този матч. Снакс отсъстваше. Той е като главният плеер на Virtus.pro, Open Killer, който взима киловете. Мичо, той според мен още няма опит момчето и трябва още много тренировки. И Хико, както винаги, игра на едно ниво и се представиха добре Liquid, като извоюваха победата. Да се насочваме към днешните мачове, които са много интересни. Избрахме 3 мача днес. G2 срещу TSM, F-Frag срещу BX3, Navi срещу Liquid. Това са днешните мачове. F-Frag срещу BX3 не са от Intel Extreme Masters, турнира в Сан Хосе, но ги избрахме, защото матчът е сигурен и решихме да го коментираме. Започваме с първия матч. G2 срещу TSM, много интересен матч. G2 пак лайнапа си е един и същ. Майкел Еле, Фокс, новата звезда, AZ, Rain и JK. TSM са си Device, Dupri, Carrigan, Zipnix и Cajun B. За този матч процентите в HLTV са 60 на 40 за G2, което според мен... не трябва да е така. Да, не трябва да е така. Вчера гледахме на TSM играта, представиха се на ниво. Само забелязах една отрицателна точка в TSM и тя е, че Cajun B според мен не се чувстваше много добре на Dust 2. Ако гледаме последните матчове на TSM срещу G2, на Dust 2 TSM са победили, на Dust 2 пак са победили за Faceit лигата, след овертайм пак за Faceit лигата са били 16 на 5 на Dust 2. Общо взето TSM са играли срещу G2 на Dust 2 и на 3 на една игра. Според мен, преди да дойдат на този турнир и двата отбора са знали, че има шанс да се срещнат един срещу друг и много добре са се проучили играта. Според мен от моите проценти са 60 на 40 за TSM, не за G2 и според мен G2 имат шанс да вземат карта, те дори имат шанс и да вземат матч, но според мен TSM ще излезнат победители. Тук не препоръчваме да правите, рискът е много голям за бетване. Препоръчваме хората, ако имат скъпи инвентари и не им пречи да заложат 2 или 3 евро, да заложат на TSM. Но първо да мислят и на своя глава. Ти какво мислиш за матча? Лайнъпа на TSM е Device, Dupri, Carrigan, Zipnix и Cajun B. Тук може да ги видите. Най-добрият играч по KDA е Device. Не се съмнявам в това. Той показа една много добра игра вчера. Играха много добре срещу Cloud9 и аз мисля, че този матч може да е 50 на 50 скип. И моят пик ще бъде за този матч ще бъде G2, защото показаха много добра игра вчера. Много добре се върнаха в матча на Мираж и направо изядоха CLG. Но CLG не са отбор, който може да се сравнява с Cloud9. Cloud9 е много по-добра класа от CLG и не знам, този матч е 50 на 50 според мен, скип. Ако имате някакъв по-скъп инвентар, бетнате на G2,
на своя глава. TSM не мисля, че могат да го вземат това. Според мен са фаворити за този турнир, но много добра игра показва G2 и не виждам как може да го вземат. Според мен TSM имат много голям шанс да вземат матча. Да, Вчера, след като гледах матча на Gamers2 срещу CLG, видях едни непростими грешки, които правят. Също така имаше и грешки от страна на CLG, но според мен TSM ще бъдат победителите, но както каза моят приятел, този матч да бъде скипнат. 50 на 50. Ще видим кой ще победи. Аз съм за TSM, моят приятел за G2, това ще е интересно. Според мен, който бил този матч, той така се очертава той да е шампионът. Да. Да. Както винаги това може да е финала преди финала. Да. Винаги така се случва. Но ние препоръчваме да се скипне този матч. Да, много са процентите, но трябва да се мисли и много опасен този матч за бетване. Добре, да се насочваме към следващия матч. Следващия матч е Natus Vincere срещу Team Liquid. И тук аз не виждам какво може да го говорим, освен не знам, матчовете се случиха много да са 50 на 50. Liquid показаха страхотна игра вчера срещу Virtus.pro, не им даваха никакъв шанс. Да, някои хора ще кажат, защото там не беше Snax и може би са прави, но ще видим. Лайнъпа на Нави е Seist, Edward, Zeus, Flamey и Guardian. И това са Natus Vincere. Най-добрият играч е Guardian с най-голямо KD, искам да кажа. Той е АВП на отбора и игра невероятно. За Team Liquid много добре се представяха вчера срещу Virtus.pro. Ще видим как ще играят срещу Нави. И да. Както каза ти, лайнапа на Нави, Seist, Edward, Zeus, Flamey и Guardian, както винаги избухна вчера в матча срещу Luminosity. Също така видяхме Flamey да направи хубава игра, направи Flamey до някъде, с клъча едно срещу две. Zeus, какво да кажем за него, не е в най-добрата си форма. Seist също така можем да кажем това е за Edralд. В Liquid, Адрен, Елич, Фъгли, Хико и Нитро. Хико, както винаги, и той избухва като Guardian. Елич, най-младия състезател на турнира, вчера показа най-добрата си игра, който може да покаже. И според нас тази карта може да отиде за Team Liquid, защото показах вчера много добра игра и те отпаднаха от турнира в Америка, най-бързо, но сега са в страхотна форма. Може да видите, имат 3 поредни победи, също така и Нави имат 3 поредни победи. Матчът може да отиде във всеки, но за мен аз решавам Liquid. Моя пик ще бъде Liquid. Според мен Нави имат... Според мен процентите за спечелването на матч са 60 на 40 за Нави. Така мисля, защото Liquid, както казах и вчера, Liquid се връщат от RGN турнира, уморени, не са гледали играта на Нави, ако са имали много малко време да поразгледат играта, докато Нави, те не са ходили на турнири и са разгледали на малко по-силните отбори играта на турнира. Според мен Guardian няма кой му се отпре от АВП-то на Liquid, не може да спре АВП-то на Нави и според мен ако Guardian открива рундовете с скилове с това АВП, нещата ще се развият за победа на Нави. От сега ви казвам, че според мен отборите ще си разменят по една карта и матчът ще се решава в третата карта, която ако е Overpass пик, Нави според мен ще си вземат играта, но нищо не се знае. Моят пик е Нави и ще видим. Понеже виждам, че напредваме с времето, ще продължим следващия матч накратко. Ефрак, това са нашите момчета, българите. В добра форма са горе-долу.
ще играят срещу някакъв отбор, за който за пръв път ги виждам и са много слаби назад. Процентът е много голям за Ефраг. Всички медии показват, че Ефраг ще бият. Така че защо не се опиташ и не се опитате и пробвате. Всичко е на ваша глава, но ние мислим, че нашите момчета ще вземат тази карта без проблеми. Отбора на нашите момчета са от Спайката, Бъбъл, Ники, Виктор и Монката. Докато отбора на BX3 са Енц, Мон, Ристън, Корнен и Пейнт. Тази игра трябва определено да е за Ефраг да отиде. Това е първия матч на Ефраг в група Б и според мен задължително те трябва да започнат групата с победа. Те има много солидни победи са правили Ефраг в всички матчове, докато BX3 имам чувството, че те са като непостоянен отбор. От 11 игри те са спечелили само 4. Моите проценти са 85-15 Ефраг и може да бетнете low medium bet на Ефраг, като скиновете са ваши, вие си решавате, вие имате собствено мнение. Това е само нашето мнение и това е за матча. Според мен Ефраг излизат победители 2-0. Да, това мисля да е за днес нашето видео. Може да се абонирате за страницата, да харесате клипа отдолу в описанието ще има линк към трейд офера към нашата страница, да ни подкрепите, ако искате да гледате още много матчове и бетвания, betting advice. Също така имаме една изненада за вас. Намерихме един сайт за бетвания, който е много, според нас, много по-хубав и по-изгоден от CSGO Launch. Сега моят приятел ще ви го покаже. Това е сайта за бетвания. Сега ще ви покажа какво правите в него. Влизате, тук си поставяте Steam Inventory Trade поставяте си го и цъкате Load Inventory. На мен ми изписва, че имам само един AK Blue Laminate. Цъкате кликчето Convert to Money и ще ви изпише сега. Аз няма да го правя, защото вече съм Convert to Money. И идвате тук на... Ето виждате, веднага идва офертата. Само че аз ще откажа офертата, защото съм конвертвал. Видяхте как дойде офертата. Тук са ви мачовете и избирате си ги. Има тук, например, да си избирате точен резултат, за кой да вземе една карта, тези да вземат Killerfish, One or Glass, виждате ги, кой да вземе една карта, тези не ги знам какво правите. Тук има най-различни игри и може да играете. Също така, има положителни страни този сайт. Ако, например, имате, да кажем, M4A4 Азимов и на тази МК имате, например, 4 стикера, които бота, ако спечелите матча, бота ви връща същата на МК, не е като CSGO Launch да ви връща различна МК и така не си губите стикерите, например. Също така тук може да се избира дали да заложите кой да спечели първа карта, кой да спечели втора карта. Също така ние мислим да направим един по-голям туториал, защото сега времето ни притиска и може да направим един туториал на този сайт, да го разгледаме по-обзорно. Да, и да видите за какво става на въпрос. Сега ще ви покажа набързо моите бетове в сайта. Това са моите бетове в днеска. Може да ги напишете в коментарите. Надяваме се видеото да ви е харесало. Ако ви е харесало, може да дадете палец нагоре и да се абонирате. Да, абонирайте се, за да гледате още много. Ще направим скоро един giveaway. И ние бяхме CSGO Betting Advice VG и обичам да печелим скинове.